Здравейте и добре дошли отново в канала ми. Днес ще ви представя книга, която ще ви помогне да осъзнаете как прекомерната доброта може да се обърне срещу вас. Книгата се казва "Никога повече добряк". Ще разгледаме ключовите моменти и ще ви дам няколко примера, които ще илюстрират важните уроци от книгата. Основната идея на книгата е, че стремежът да угодиш на всички може да ти навреди повече, отколкото да ти помогне. Въпреки че изглежда похвално да бъдеш добър и внимателен към другите, авторът обяснява, че добрите момчета често потискат собствените си нужди и желания, за да избегнат конфликти и да останат харесвани. В дългосрочен план това поведение не води до щастие, а до изтощение и загуба на самоуважение. Един от ключовите примери в книгата е историята на Джон, който винаги помага на всички свои колеги в офиса. Всеки път, когато някой се нуждае от помощ или услуга, Джон е първият, който се включва, независимо от това колко много задачи има. В началото колегите му са доволни от неговата готовност да помогне, но с времето те започват да го приемат за даденост. Джон осъзнава, че хората го използват, защото знаят, че той никога няма да откаже. Той започва да се чувства все по-уморен и подценен, но продължава да поддържа този модел на поведение, защото се страхува от конфликти и не иска да разочарова никого. В крайна сметка той стига до прегаряне и осъзнава, че трябва да постави граници. Друг пример от книгата е историята на Марк, който има връзка, в която винаги се съгласява с партньорката си, за да избегне спорове. Той постоянно прави компромиси, дори когато те противоречат на неговите собствени желания и нужди. В резултат на това, партньорката му започва да го възприема като слаб и без собствено мнение. В един момент Марк осъзнава, че връзката му не е равноправна и че неговата прекомерна доброта всъщност е навредила на динамиката в отношенията им. Авторът предлага конкретни стратегии за справяне с този проблем. Първата стъпка е да се научим да казваме "не", без да изпитваме вина. Това е ключово за изграждането на здравословни граници и самоуважение. Например, ако някой те моли за услуга, която не можеш или не искаш да изпълниш, не е необходимо да даваш дълги обяснения или да се извиняваш. Просто учтиво отказвай и се съсредоточи върху собствените си приоритети. Вторият важен съвет е да работиш върху вътрешната си увереност. Твоята стойност като човек не трябва да зависи от одобрението на другите. Книгата предлага упражнение, при което трябва да се фокусираш върху своите успехи и силни страни, за да развиеш по-голямо чувство за самоуважение. Например, можеш да започнеш да водиш дневник, в който записваш всяка ситуация, в която си успял да се изразиш и да поставиш граници. Книгата ни учи, че за да бъдеш успешен и щастлив, трябва да намериш баланс между това да бъдеш добър и да се грижиш за себе си. Не е необходимо да жертваш своите нужди, за да удовлетвориш всички около теб. Важно е да разбираш кога да кажеш да и кога не. В заключение, никога повече добряк предлага ценни уроци за това как да преодолеем нуждата да угаждаме на всички и да започнем да се грижим за себе си. Тази книга е перфектна за всеки, който иска да изгради по-добри граници и да повиши самоуважението си. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, да ударите камбанката и да оставите коментар с мнението си. Ще се видим в следващото видео.